Колкото и да е странно, в отношенията между хората действат законите на физиката, които сме учили в училище. И един от тях звучи така. Колкото по-голямо е съпротивлението, толкова по-голямо е напрежението. Цял живот ни казват, че трябва да се държим добре. Учат ни да потискаме негативните си емоции и това според мен е напълно погрешно. Смисълът не е в това да потискаме емоциите си, включително и яда, а в това да ги насочваме в правилния път. Установени са дори такъв тип ефект. Нарича се нравствена облага. Когато човек може да оправдае лошите си постъпки с това, че винаги е бил добър човек. Нещо, което е съвсем погрешно. Но така се появяват и антигероите. Например, чиновникът, който харчи народните средства за ремонт, за нов дом, за да си купи кола. Полицаят, който упражнява силата си върху протестиращите. Повечето хора се съмняват... Не, те всъщност не се съмняват в правата си. Те са сигурни, че са прави. И се смятат за добри. А длъжностите на някои хора постоянно им напомнят за техните добродетели. Иначе казано, няма нито добри, нито лоши хора, независимо от позициите им. Много ми харесва мнението на Лев Толстой по този въпрос. Едно от най-обичайните и разпространени суеверия е това, че всеки човек има свои определени качества, че е добър, зъл, умен, глупав, енергичен, апатичен и така нататък. Хората обаче не са точно такива. Хората са като реките. Водата във всички е еднаква и навред е една и съща, но всяка река бива то тясна, то бърза, то широка, то тиха, то чиста, то студена, то мътна, то топла. Така са и хората. Всеки човек носи в себе си наченки на всички човешки качества и понякога проявява едни, понякога други, а понякога съвсем не прилича на себе си, без да е изменил нещо от същността си. Поведението на човек е като ножица. Едната му част е съзнанието, а втората ситуацията, в която се оказал, или човекът, с когото му се налага да си взаимодейства. Едното е неразделно с другото и човек винаги ще се държи различно, в зависимост от това в каква ситуация се е озовал.